Дайте. Огнянчо, ама ти с дрехите, бе. Ще ги изпиреш, бе. Чак да става. А? Чак да става. Може. По колко пъти я ръбувай се? Те не са мокри, бе. Само не се пръснат. На фриги не мога ги обуя. Да не се пръснат, да паднат. Те не мокри, бе. Ти разбираш ли? Вот да получи. Наша заводава, мамка там и да иде. Стефано, се разгледай, Стефано. Добре, чай да. Айде си ви. Само. Само да стане. Нека ви обуя. Чекай да видим какво ще направи. Валю, ти от Ашак разбираш ли? Къв Валю, аз съм Иво, бе. Иво, ти от Ашак разбираш ли? Ми, уж да. Нищо не се наговори да правим магии тук ти. Я да вече. Какво пила? Ела, гледай. Ела. Сядай ти пия да гледай сега селото на програмата. Айде, мой. Абе, няма ли да се бъдеш с дрехите? Не. Къде, бе? Не. Много са ми техните спомници, бе. Аре, Не си го обул, бе, Огняне. Огняне, не си го обул, бе. И тръгна, бе, по-мани, бе. Как го бутна? А сега ли се извадили ги, бе, бастун? не се, бе. Чак, чак. Го изхвърли. Косега, копай! Копай, косега! Опа! Лек! Косега, копай! Дай под вода, бе. Отходил. Е, оттам къде си е, оттам под вода. Дотам? Да. Ама може оттам така? Не, айде оттам къде си, няма смисъл по-отзад. Отходил. Откъде искаш, айде? Бах си от качалките. Готов ли си? Тарата! Аха, леле. Като си готов? Готов ли си? Да. Давай! Не, разкисения тип да е. Опасен си, ей! Опасен си! Аз не мога ще ни пътя. Отдай да изморих да е бъмай. Но ти съм се труднаите. Не мога ще ни пътя. Снимам тебе, това е клип, не съм спирал. Чай ти изправя планниците. Дай. Удавих се. Дай, още може. Стига! О, ударих ти газа! Ударих ти газа! Мами тая работа. Какво е рекно делка? Ай, бак! О, Видео! да, бе. Почти го направим на това на снимки, да видиш? Давай. Чак се уморих, бе! Нямам гласа, аз съм пиян, бе! 3 по 55. Как ще видиш красота? Тук много плитко, бе! Гледайте! Какво ще направите? Сега се видиш. Сега се починал, аз се уморих. 3 по 55. А, не. По 55. Веките е най-важно. Веките. Да, че... Чай аз снимам, стой. Давай.
Ила, готов ли? Давай, снимам те, бе. Чакай, не дей бърза, аз сега това. Добре. Ама много е плитко тук. Е, Тук е много плитко, бе, аз. До колени. Как съм водата, бе? тримата, Любе, Веско Ама и... не може да кажа. Оба, сега. Е там, стига. Аз става. Чай. 2 глътки въздух. А колко вода? Много вода. Кой пива? Дане, огняне. Айде. Какво става, бе? Колко е? Към О, беше скочил? не знам. Бътерфлай. Бътърфлай, пеперуда. А ти видя ли го? Да, бе. А? Да, бе, това не е лесно да се плува. Кой най-трудният пил? Умри се, гата. Давай, Валю, Нямам въздух, бе. Валю, пожарникарската. Яко, снимам те, давай. Бомба. Леле. Маниаци. Айде, спирам клипа, ей.